Мога да проявите малко уважение, защото идва Стивън Спилбърг. Да, ти гледай Стивън да не фаниш дънерите. Да, гледай да не се спънеш, че Ще иде Есекс кратък житейския път на Спилбърг. Ела си пише ръки да менигите кадри. Емир Костурица. Да. Изпускам огъня. Това не мога да изпуснеш никога. Охо, ма вие сте си пали вече. Ти имаш... Ти още малко поснима и после ще се почесва. Мизерни душички пият си тихичко тук леко без да се обаждат въобще. И чаша сме ти сложили, бе. Да. И галка чака, бе. От батак. Да дойде батак, да галка дойде с сукмана. Спираме кадрите, защото Да, защото става, да, стане.